Да ви кажа, стоя си аз на дивана в един през нощта. Съседите вече спят, аз не спирам да вилнея с Инстаграма. Цъкам и тък му мисля да заемам хоризонтално положение и хоп, излиза ми снимка на една мадама с брутална чантичка. Разглеждам аз чантичката, възхищавам се и по едно време гледам от нея стърчи една висулка. Искам я, моментално влизам в Тиндъра за гардероба ми, Шейн, и започвам да мятам пръста. Почва да ми излизат висулки с зайчета, без зайчета, червени, зелени. Викам си, абе един път се живее. Почнах аз да пълня кошницата, слагам първо, второ, трето, откачих като бабите в Kaufland. Идва ред да изпразвам портфела и какво да видя? Революта празен. Не мога да прехвърля от дебитната карта, защити разни и спадам в шок, като майка на родителска среща. Поемам си дълбоко въздух и си казах, или сега, или никога. Влизам в контакти и набирам една приятелка. Ване, за тебе говоря. Вдигам момичето, аз започвам да крещя да праща някой лев. Тя хърка и се чуди какво се случва. Тегли ме тактично една, пусна парите и затвори. Вече съм доволна, пратката пристигна, така че спокойно мога да си излизам. Ако на вас ви е интересно да видите какво още си поръчах, пишете в коментар. Хем да тренирате палец. Айде, чао от мен и до нови срещи! Ване, да си жива и здрава!